Здравейте, приятели! Добре дошли в новия ни клип. Днес ще правим шоколадов десерт. Необходимите продукти са 250 грама шоколад млечен, може и да не е милка, 200 мл прясно мляко, 40 грама краве масло, и сега добавяме шоколада. След това добавяме маслото. Продължаваме да бъркаме, като се разтопи. И сега слагаме в чашки. Сега ги оставяме в хладилник да стегнат за 2 часа и после са готови. Сам ще опитвам десерта. И така изглежда. След като постоя така известно време в хладилника, хубаво е, нали, да се охлади добре. Може даже да го сложите и за малко във фризера, нали, да не замръзне, и после да си го превесите в хладилника да стои, да може да се получи като това. Е така кремче. И сега ще го питаме. Много е хубаво. Идеално може да си го сложите за десертче след вечеря, или ако имате гости, да го направите в много големи количества. Защото вижте как е по-скоро. Супер лекичко. Даже и приятно. За някой може да е тежък десерт, лек десерт пък за други, но хубав е, екстра е за поднасяне като десерт, ако имате гости или ако сте само вие. Така, за целта, ако искате да направите за повече, трябва да увеличите грамажите. Ние с Петя го направихме за нас двамата, така че да, излезнаха около 3 бройки, мисля, че. Така. Ако искате още подобни такива клипове, може да се абонирате за канала, може да станете член на канала, но не е задължително, естествено. Също така, за члена и революта е само за подкрепа, естествено. Скоро ще пуснем и другите членства, в които ще имате едно хубаво предимство да гледате преди всички клиповете, естествено, като го обработя и кача, а не да чакате определената дата, т.е. събота и неделя. Ако го направя по-така в ранен етап, ще го кача по-рано за вас членовете, а тези, които не са, ще си чакат съответната дата или ден, съботата или неделята. Така, естествено, Revolut може да ме подкрепите и това е. Чао!